моите клипче. Отдавна не съм качвала клипчета. Това е нормално. Просто нямах толкова време вече ходна по тренировки и така нататък. Завръщам се с нови клипчета и с нови забавления. Днес имам 5100 V-Bucks, които ще трябва да изхарча с вас. В шопа има яки неща. В момента сме 8 май. Ако някой е видял нещата в шопа на 8 май, може буквално да видите какви яки неща имам. Набелязала съм си няколко неща, ще преценя и ще видим, ако искате да играем с тях, така нататък. Ще си купя неща, вие ще напишете в коментарите какво друго искате да си взема, защото ще правя още такива клипчета с V-Bucks. Така че напишете в коментарите какви други скинове искате да си взема от Item Shop и кои на вас ви допадат повече. И днеска също може би ще стримвам. Днеска ще стримвам в... Сега ще ви кажа кога почва турнира. В 10:30. Не. В 8 часа ще стримвам, защото ще играем FNCS Iconic Cup. И ще играем FNCS, точно така. Днеска с един мой приятел, така че ще стримвам, може би, не съм сигурна. 9 май ще играем това. Окей, хора, така че ако искате, може да влезнете днеска в стрима, така че да продължаваме и да гледаме какви неща ще си взема. Така, ето сега да видим какви неща има. Така, тук това е началото, тук няма ги гледаме, защото и надолу ще ги видим. Окей, това е... Това няма го взимаме, като цяло не. Тези също... Решила съм просто Star Wars изобщо да не взимам. Обувки не ми трябват. Скинове. Този скин е готин. Да. Може, ама... Не знам, сега ще... Напишете в коментарите дали ви харесва. Ако ви харесва, напишете хаштаг ISO или какво е там. И също ако ви харесва, дайте лайк на това клипче и се абонирайте. Така, танци. Living Today. Днеска се тръгват. Окей. Това е отвратителна музика. Добре. What the hell? Не, това е прекалено дебело нещо. О май гад. Това го взимам, хора. Това го взимам. Защо ли изобщо си мисля? Пушет. Аре, бро. Даже го слагам. Екюклен. Аре. Окей, гайс. Взехме първото ни нещо. Сега вече имаме 3600. Не. Маля, между другото на къпа, на турнира, видяхме Ник. Къв е там? Ясно го знам. Рубис ли къв е то? Рубиес. Окей. Лазер Беум. Platinum The Weeknd. Май ще си взема паса. Знаете ли какво? Взема си паса. Окей, гайз, взех си паса. Climb. Чакайте малко сега. Пасчето. Окей, гайз, взех си паса. Дали е?
Брат, дали това да го взема? Окей. Не знам, ще видим. Само искам да проверя нещо в паса. Защото май може да се взема. Окей, аре. Така ще си взема малко rewards. Ама... Аре, ще взем за 1200. Какво ще кажете? Аре, но това малко. Аре за 750, аре. Окей, взехме реларцера да ги видим след тези неща. Окей, гайс, сега тук взехме ги. И сега ще се върна. Аре, сега ще се върна. Сега клайвам тук всичките неща, които имам. Аз взех бая релардс, бе. То между другото... Ще вземем още малко V-Bucks да си имаме, за всеки случай. И тук ще вземем малко V-Bucks. Друго. Ако има тук V-Bucks, също ще вземем. И от тук ще вземем V-Bucks. Окей. Сега почваме да ги отваряме лека по лекичка. Това ще вземем кирка. И готово. Окей, гайс. Вече имаме 2250. Окей, гайс. Между другото много се чуда дали наистина да си взема този. Дали е? Бро. Аура. Казва, че всеки трябва да има аура, така че го вземам. Просто казва, че ако нямаш аура, си леш. Маля, ако имах още малко човек, може да взема. Това. Ама аре, няма го взема. Аре, да видим какво се случва в локера ми. Тук няма ви го показвам да не ме бамните, така че... Да, ще ви кажа после колко скина имам, така че няма ви показвам акаунта да не ме бамните. Аре. Хора, оправих си вече инвентарчето, само тук да си оправя малко снайперчето и сме готови. Така да си сложам. Не е такъв. Окей. Сега, защото вече си сложих абсолютно всички скинове. Ето тук вече съм си направила инвентарчето. Моля, погледнете колко тематично абсолютно всичко си направих буквално. Кирката. Това чудо. Това. Не, всъщност това ще го сменя. Нямам много, не ме гледайте колко имам, защото игра този ми е нов акаунт. Имам повече скинове. Така че не гледайте тези неща. Така. Аре, сега ще играем с един мой приятел да го видим какво правим. Ще изигра няколко игри и се връщам при вас, за да играем само ние. Така че играя няколко игри да пробвам готини скинове и идвам при вас да играем ние. И добре дошли в моето клипче. Чакайте само. Wait a second. Днеска, защото вече сме на следващия ден от какво се случи с телефона ми? Добре, всичко е точно. Скарах си англията. Така, днес сме втори ден от... Това май ще го кътна. Така де. Днес сме втори ден от
покупките на шопа. Да, вчера един мой приятел, защото ние си направихме една, така да се каже, като клетва или нещо, така си говорихме ни неща, че защото има 800 V-Bucks, че ако ми гифне някакъв скин, аз ще му гифна Battle Pass-а. И този вече наистина стана така. Той ми гифна FNCS скина, който след малко ще ви покажа, който аз от отдавна го искам. А пък аз му гифнах Battle Pass. Не можех да му гифна Battle Pass, защото аз си го бях взела, но му гифнах... Как се казваш това? Ще ви кажа кое му гифнах. Фокус. Гифнах му Фокус, защото и аз имам Фокус и станахме матчинг. И да, цяло го изкефи. Днес сега ще дигаме XP и левели, за да може аз да си вземам неща от шопа и в това видео да вземем абсолютно всички, защото след 2 седмици, даже вече след една, защото днес сме петък и... да кажем, айде след 2 седмици, сезонът на Star Wars свършва. Така че трябва да дигаме много левели. Така че сега включвам да гледате и... да играем на някакъв мап, който взимаме XP. Аре. Гайс, едва нагласих да виждате тук всичко. Ето това е скинчето FNCS. Аз имах някаква раничка. Не. Така. Обаче сега няма съм с този скин. Почвам вече да ви показвам скиновете ми, защото буквално не знам. Ще съм с аура, бро. Съм с аура. Глу. Аз да не влезнах в FNCS къпъл, че малко е. И днес сме 9 май. Ще има... Окей, аз може би ще го играя. Така че днес, ако искате на 9 май, ще играем ето това заедно. Ако вие искате, така че може да се видим в ето този мап. Ето това нещо. Така че, ако искате... Балерина капучина. Така. Първи мап, който може да вземете много XP. Също това ще е състояващо и с XP-то. Тук ще ви покажа откъде може да взимате XP. И то е... брат, 30 часа по-късно, докато го не намеря. Просто ще напиша X. Е така. Не. Плюс 350. X. Го. Фук ю, как няма такива е. Арена Тум Сахура. Човек, с това ли апгрейднахме? Окей, аре. Е това. Аре, не това. Да видим какво е. Не, публик. Само ще го пробваме, после ще играем на Go, защото и оттам вземем. Ще играем там няколко минутки, 2-3 минутки ще поиграем на това, да вземем малко такова. Даже мога ви го дам на бърз каданс. И да, аре.
Айде, дигнахме левел. Окей, 12 левел. Опа. Малко ми е трудничко да играя, като имам камерата и тук пред мен, ама как ти да е? Помпата ми е окей, тук се вземе това, тук се вземе това, тук се вземе това и съм готова. Аре бе, бах ти кличовете. Защо ми се мърда толкова бързо мишката, бро? Какво се случва, бе? Влад, това не е нормално. Да, зоната идва, окей. Да, окей, о! Какво стана, бе, бро? Какво стана, бе? Ако иска да ми помогне, те пък да знам. То ще ми помогне. Благодаря ти, мой приятел. Бързо. Аре, мой, аре, бе. Аре, брат. Дай. Браво на тебе, бе. Браво, момче. Браво. Добре, спасих моя човек, защото и той мене ме спаси, така че е логично да го спаса него. Ай. Окей. Ай, майко! Ама много ми се... Погледнете! Да, то си много хубаво. Аре, 90 да ми е. Абе, така е да видим как е. Apply. Тест. Убийте се вече, че няма вече да ви търпа. Аре, убийте се, моля се. Брачо, на ден си гриди, бе, бах ти. Бот. Не знам. Видим сега как е. О! What the heck? Не. Така, много бавно е така. Това също е тук бавно.
loading sensitivity. Ето така. Ето така. Save. Какво се случва, бе, брат? Може да попитам. Какво се случи, бе? Това няма го барам. Хора, ще се върна, когато всичко стане наред, защото всичко се обърка наистина. Аре. Качвам в вторник, сряда, четвъртак, петак. Така. Но за сега качвам само в петък клипчета, но някои петъци не можах да кача. Затова не ми се сърдете. Просто нямах възможност да кача клипчета, но ви обещавам, че вече всеки петък ще качвам някакво ново клипче. Така че се надявам да го гледате и да му се радвате и да го харесате. Бра, защо е така, бе? На мене нещо играта ми се гличва обаче. Усещате ли тази работа? Как ми се гличва играта, а? Защото аз се усещам. Какво се случва, бе? Добре, така вече е хубаво. Аре, излизаме. Keep control. Yeah. Keep control. Така, поне си оправих настройките, майничка. Аре, бе, дитни са, бе. Брат, не виждам нищо от тази скапана камера, къде съм се сложила. Без да искам слагам някакви простоти, но какво да направим? По въпроса не може да направим нищо. Така че така бавничко ще действаме и каквото стане, стане. Мои хора, не мога всичко вече да правя. Аре, бе, дити са, бе, бахти, иначе. Няма, човек, аз съм много зле тук. Аз съм забутана в една тъмница. Буквално не направих нищо в момента. Само бягам като някакъв бидон, брат. Аре, стига, не, брат. Не мога, наистина, не мога. Е, така ще ви направя. Защото ми пречите бая да играя. Настройки искам аз. Искам да си го направя аз. Искам вече да съм аз. Искам вече да направя аз.
оправя настройките. Тогава вече ще съм към бройките. Окей, разбрах. Добре, разбрах сега как да си оправя настройките. Отиваме сега тук. И го намалям още на 7. Готово. Сега тест. Окей, оле, перфектно ми е. Shining dreams капела. В тази песен се сбива. Shining dreams капела. Да кажем, че искам с този снайпер, но давай, просто давай. Тук се събрахме най-яките хора. Ей, мале, вече мога да виждам, мога да едитвам. Chicken banana. Chicken. Pionero europeo. Oh! Holy. Bro! Fuck you. Bare ще сме публик, миянс. Сме публик. Това ми беше на последното клипче, което правих за Fortnite. Тук снимах. Не си спомням кое беше, но беше май... Честно казвам, не си спомням, но да, беше едно от последните ми клипчета. Пак ще ми мютнем гласовете, защото говорят като за някакви тъпанари. Кому стана този? Чеджи. New voice. Nude voice. Аре, бегайте се. Така, отиваме веднага на ето това вече. Си отиваме да си играем. Що вече малко скучничко стана тук. Аре, Леди Гага. Клипчето свършва, надявам се да ви хареса, защото в момента съм при баба. Аз забравих да си взема компютъра и няма как да заснема другите части. Аз нямам време, защото петък мина, а трябва вече да съм качила това клипче. Така че няма как да го заснема. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате за моят канал, да харесате това клипче и да напишете коментар, хаштаг аз искам да участвам за томболата, защото така може да се запишете за томболата, която може да ви гифна нещо от шопа. Защото имам още няколко V-Bucks, така че мога да ви гифна нещо, ако само напишете хаштаг аз искам да участвам.
Айде!